Сдружение Ние 2020 на майките на деца с увреждания организира информационно събитие по повод Световния ден на аутизма 2 април. В съботния ден на площад Свобода от 11 часа те ще раздават листовки и ще пуснат в небето 100 балона на своеобразен хепанинг с музика и танци. Подадоха ни ръка мотористите, мото общността от Добрич, в лицето на Венци Колев. Те ще дойдат с моторите, който иска може да се снима с тях. Ще помага в раздаването на балоните, заедно да ги разпръснеме в небето, да се получи едно малко хубаво събитие. Ние искаме да запознаем хората с нашите деца, с проблемите на нашите деца, да ги призовем да бъдат по-толерантни. Така. Все още смятате, че те не са достатъчно? Смятам, да. Да. Дори в училищата, дори в детските градини, дори учители, дори преподаватели не са достатъчно информирани, да. Просто те са, имат по-специални нужди от другите, но са с деца и те искат, имат своите желания и нужди. Ако ние хората, шумът, звънът на камбана, шума на кола, вятър за нас е нещо нормално, на тях може да им причини болка, да изпаднат в криза, започват да бягат, да скачат. И това не означава, че те са лоши. Това означава, че те по някакъв начин искат да се защитят и като не знаят как, това е техната реакция. Толерантността към различните хора трябва да се възпитава в семейството от най-ранна възраст, убедени са майките.